Мамо, купих си от един човек iPhone 13. За колко пари го купи, бе, сине? За 500 лева. Представяш ли си? 500 лева, това е супер сделка, бе, маме. Еха, 500 лева, това е супер яка сделка. По принцип iPhone 13 струва някъде около 1500 и 600. Браво, сине, гордея се с тебе. Отвори го да го видиме. Абе, моля ти се, бе, мамо, при мене само хубави сделки се получават. Отварям. Какво? Празно е. Страхотна сделка. Мамо, моля те да прави нещо. Дадох 500 лева за празна кутийка. Моля те. Добре, не дей да ревеш. Ще заловиме престъпника. Само ми кажи как изглежда, за да кажа на полицията да го намерят в системата баз данни. Добре, слушай. Има 2 очи, има един нос, има 2 уши, има зъби, има коса. Забрави за тия пари.